Здравейте, уважаеми зрители, и добре дошли в Дома на футбол. Очаквания, надяваме се, изключително интересен и натоварен от към различни теми час, така че насочваме се директно към новините от последната седмица, за да видим върху какво ще средоточиме нашето внимание в следващите приблизително 60 секунди в ефира на Диема Спорт. Младен Кръстаевич обяви националите, които ще бъдат част от следващите две контролни срещи на България, така че част от тях също така е и Пламен Гълъбов. Това пък са какво да очакваме в преди кръга, но с това ще приключим предаването. А преди това пък ще разговаряме с Жозе Мориньо, който среща с Анте Шимунджа в епизод номер 4 на това съперничество. До момента Шимунджа има само една загуба от специалния. От Доджи обратно в български футбол ще разговаряме и с него. Келен Вандеркап пък ще говори за приликът с Ван Дайк и дали всъщност това го дразни. Но всъщност предстои и кратък анонс какво да очакваме в следващите 60 минути. Днес прага на Дома на футбола ще прекрачат Марселиньо, Мауриньо и Анте Шимунджа преди решаващия матч от Лига Европа между Рома и Лудогорец. Треньора на вратарите на Орлите Здравко Здравков за последните си предизвикателства. Шалозе от Доджи или Митко Динев, една позната фигура, се завърна в България. А финалът ще е за централните бранители. Келиан Вандеркап и Пламен Гълъбов разказват за развитието си. Това са част от темите. В първата част ще си поговорим за предстоящия сблъсък на Лудогорец с Рома. Сблъсък, който е решаващ и за двата тима, предвид директния им спор за преминаване напред в Лига Европа. И двата тима са си осигурили минимум Лига на конференциите през месец февруари, но разбира се, голямата цел и за двата тима е продължаването напред в турнира. За тази цел Лудогорец трябва да спечели точка утре на Олимпико, задача, която ЦСКА преди няколко години постигна, макар и при много различни обстоятелства. Самите ние се насочваме към италианската столица, защото Ясен Дянов вече е готов да говори оттам. При това не е сам. Ясен, е добър вечер. Добър вечер от митичния Олимпико в Рим, където след малко повече от 24 часа Лудогорец излиза в съдбоносен дуел за бъдещето на разградчани през тази кампания в европейските клубни турнири срещу тима, воден от Жозе Мауриньо, а именно селекцията на Рома. Интересен събеседник, който въобще няма да се бави, а директно ви представя Марселиньо, познато име в Разград, познато име в България, познато име и тук на Олимпико, връщайки се към онази среща срещу Лацио. Марселиньо, отново тук на Олимпико. Какви са емоциите да се върнеш обратно на стадион, където постигна една от знаменитите победи на Лудогорец през годините? Няма как. Преди малко Стела, наша преводател тук в Лудогорец, дава някоя снимка след мача на Лесич. Се радва много, защото голяма победа беше тук. Нали, на тази етап, кога ни играе срещу Лазио, много хора познава Лудогорец, нали, малко хора познава Лудогорец, знаеш какво, на тази етап никой не знае кой е Лудогорец. И ние идва тук в Рома и спечели уникален матч срещу Лазио, и на тази момент, кога идва в Италия срещу един отбор, който играе серия и спечели един бугри отбор, вече всички почваме да се коментира и затова почваме история на Лудогорец. Виждаш ли увереност в сегашния отбор на Лудогорец и изобщо колко трудно очакваш утре да бъде за хората на Анте Шимунджа? Ако вие помните всеки път, кога аз давам интервю, нали, много ясно, важно история на Рома, нали, голям отбор в Италия, фанелка, голямо футболист, заплата, няма да се коментира, ама кога влиза на терена, аз винаги коментира и така вярва, една си мъж. И много аз утре има шанс Лудогорец, няма да я става лесно, това е реално, Рома трябва да класира, трябва да победи матча да класира, ама ние спечели матч в Разград, защо не е утре тук, но аз вярвам много и има голяма шанс тук. До каква степен този отбор на Лудогорец постепенно започва да се доближава до онзи, от който и ти бе част, най-солиден в исторически план за клуба в европейските клубни турнири? И виждаш ли един Марселиньо в сегашния състав на Лудогорец? Има ли футболист, който напомня на теб? Всеки път, кога има транзиция, кога има много промяна, това е нормал да чакам. Отбор да почва да си разбира на терена, да почва да се познава, нали? Сега си виждам голям потенциал, индивидуал, нали, лека по лека се става един силен отбор, силна група. Аз вече вярвам, който аз виждам сега по 7 дена в България, в Разград, вече вижда един
един отбор напред, много близко вече да си остава много силен. Може вече на новата година вече да борба за Шампионската лига. Нали? Има много неща, има Бугарски шампионат, който трябва да спечели. Аз чакам много за тази група, сериозно ще казвам. Като ти казвам, да си остава шампион и Бугарски спомесо и за друга година, вече новата година да спечели, да отива за Шампионската лига. Аз вярвам. За Марселио не ми хареса да прави тази компарация. Всеки футболист има разлика. Нали, аз имам моята история, моята работа тук. По сега на моята позиция играе Каули, който направи добри работа и вярва той може да се направи тази лиде уте и да помага Лудогорец да класира тук. Твоята прогноза, какъв ще бъде резултата утре? Като аз ще казвам, вярвам, нали, и като ти казвам, няма да остава лезо, един на лозо Лудогорец утре. Благодарности, Марселиньо. Това е към момента от Олимпико. Уважаеми зрители, в хода на тренировката на Лудогорец ще се насочим постепенно и към това, което казаха главните действащи лица в лагера на двата отбора. Стартираме с мнението на словенския предводител на Орлите Анте Шимунджа. Okay, so Mr. Shimunja, what's the plan for tomorrow? Какъв е плана за утре? За да вземете добър резултат. Трябва да бъдем на възможно най-високо ниво в двубоя и да покажем качество. Трябва да бъдем на нужното ниво за мача. Надявам се, че можем да постигнем резултат. Попитахме същия въпрос с Жозе Мауриньо. Кои са най-опасните играчи за Лудогорец прямо тима на Рома, защото Мауриньо имаше доста комплименти към вашия отбор и каза, че сте опасен като отбор. Какво очаквате от съперника? Те играят вкъщи. Мисля, че трябва да ни натискат от самото начало на двубоя. Трябва да бъдем внимателни за тяхната сила. Те са много силни във въздуха. Играят се с доста високи топки, често взимат втора топка. Трябва да отговорим на игрището по правилния начин. Трябва да бъдем агресивни. Трябва да сме силни в един отбор света и да намерим нашия начин да играем. Какво лице на Лудогорец ще видим утре? Отбора, който се опитва да бъде активен, да доминира или тима, който ще се опитва да пази своето предимство? Никога не влизаме в мачовете със сметки. Винаги искаме да спечелим. Утре няма да бъде различно. Но разбира се, ние ще бъдем малко по-компактни, трябва да играем умно и да покажем добрата ни страна. Жозе Мауриньо ни каза днес, че за Лудогорец ще е по-добре да играе в лигата на конференция, защото дори може да спечелите турнира. Какъв е вашия отговор? Мисля, че те имат същия шанс като нас в лигата на конференцията. Ще сме щастливи да играем в Лига Европа. И двата отбора искат да прогресират в Лига Европа. Мислите ли, че Лудогорец има известно предимство заради ден повече възстановяване преди мача? Не, изиграхме доста мачове. Играем на 3 дни. Не трябва да разчитаме на това. И накрая Кирил Десподов може ли да играе в утрешния мач? И какво очаквате от пълния стадион? Киро започна да тренира преди 5 дни. Има 2 тренировъчни сесии с отбора. Да, той е от футболистите, които са в групата. Разбираемо е, че ще срещнем пълен стадион. Трябва да играем с кураж, с качество и да покажем какво можем да демонстрираме. Благодарности на Ясен Деянов и на Александър Анчев и за тях утре ще бъде уникална атмосферата на Олимпико, защото стадионът ще бъде пълен. Надяваме се и добро да бъде интересен. А по-рано днес Ясен и Алек разговаряха с Жозе Мауриньо. Какво им каза специалния?
Винаги уважавам съперниците си. Винаги уважавам и развитието на европейския футбол. Оценявам еволюцията на отбори от първенства, които в последните 10-20 години не са били чак толкова силни, както сега. Лудогорец е обновен и със сигурност има различна икономическа мощ. Разполагат със страхотни условия и привличат силни чуждестранни футболисти и качествени българи. Уважавам всичко това. Смятам, че се видя в първия матч. В него не играх с втория отбор, както някои отбори правят. В общи линии излязохме с всичко най-добро. Не мисля, че заслужавахме да загубим този матч, но точно това се случи. Уважавам Лудогорец. Щастлив съм, че след двете ни загуби в групата се поставихме в ситуация да зависим единствено от самите себе си. Факта, че в последния матч играем срещу Лудогорец, ни дава леко предимство. Определено може да се каже по този начин. Тяхното предимство пък е, че равенството също им върши работа. Света има малко треньори, които имат вашия поглед върху футболистите. От ваша гледна точка, кои са най-опасните играчи на Лудогорец? Опасни? Отборът е опасен. Начинът, по който играят, създава проблеми на съперниците. Ние загубихме от тях, а Бетис ги победи в двете срещи. Но за тях също не беше лесно. Доколкото знам, са първи и в българското първенство. Бързи са на контратака. Имат креативни футболисти. Хора, които в средата на игрището знаят как да играят и как да контролират мача. Имат бързи футболисти и в предни позиции. Очаквам опасностите да са предимно на контратака и да подходят по-дефанзивно. Това е нормално, защото равенството не е добър резултат за нас. По този начин ще им е трудно, защото искаме да победим. Стадионът също ще иска да победим, така че ще бъде трудно за тях. След два мача начало на Челси срещу Левски, утре ви предстои четвърта среща с Лудогорец. Имате два двубоя с ЦСКА и един с Локомотив Пловдив. Почти всички са в последните години. Изморихте ли се да срещате български съперници или не, защото почти винаги сте победители? Не. Добре е за мен, защото пътуванията не са трудни. Страната е страхотна, хората също. Имам много контакти в България и стари футболни приятели. Винаги се радвам да ги видя или да се чуем по телефона. Хората са много мили към мен. На всеки български стадион усещам чудесна връзка с хората и уважение. За мен няма проблем. Просто искам да играя в Лига Европа през февруари. Понеже съм добър приятел на Лудогорец, ще кажа, че те могат да спечелят Лигата на конференците. Така че за тях е по-добре да отидат там. Thank you, appreciate. Чудесно настроение от Морини и от Чимунджа. Те утре срещат за четвърти път един с друг като треньори. Балансът до момента е равен, макар голът разлика да не е. Един успех за специалния, един за словенеца и едно равенство. Какво предстои обаче утре? Ще разберем, когато матча започне. А какво предстои в предаването и ще разберем, когато се завърнем в студиото. След паузата оставаме на вълна Лудогорец. Миналата седмица в Разград Тодор Георгиев разговаря с Здравко Здравков. Един много дълъг и много интересен разговор, който ние ще разделим на две части. Първата част днес, втората пък в следващото предаване, така че да чуем част от интересните думи на Здравко Здравков. По-специални са тези мачове. Свикнали сме в ежедневието с двубоите от FBET Лига, но мачовете в Европа колко по-специфични са всъщност за вас като отбор? Аз мисля, че всеки един уважаващ себе си треньор или човек, който работи в футбола или футболист, да кажа, това е едно ниво, което искаш рано или късно да се докоснеш до него. И емоциите са незабравими и преди, и по време, и след срещите. Разбира се, за нас е много важно и крайния резултат. За щастие до момента сме доста успешни, конкурентни сме на едно много сериозно ниво и това ни радва. Победи срещу Рома, срещу Хик, като цяло Лудогорец се изправя срещу тимове, които са водени от много качествени треньори към момента в груповата фаза. Това като опит за вас, треньорите, какво означава? Предполагам, че е по-важно да се изправяш срещу големите в професията. Ами когато се изправи срещу най-добрите, удоволствието е неописуемо. Още по-голямо е когато спреш да извлечеш един позитивен резултат. Това е истина, това е реалността. Ние трябва да... Лудогорец е отбор, който винаги обича да сравнява с... как търси най-високото ниво и смятам, че е показателно за работата
като цяло на клуба, как се работи тук и самите резултати показват, че нивото е много сериозно при нас. И разбира се, ние имаме желание да се равномаваме на високо ниво и в България, но истинското ниво е в Европа и в света. Със сигурност отбора на Лудогорец стана разпознаваем за широката аудитория в Европа. Как ви посрещат останалите тимове, когато се изправят срещу вас? С респект. Уважение и респект. Смятам, че като става въпрос за това, много имам да учиме. Трябва да уважаваме един друг труда си и на нивото на клуб, футболисти и така нататък, защото твърде много негативизъм се събира в нашето първенство, твърде много омраза. Мисля, че никой няма полза от това и трябва да се учим от отношението, което имат топ отбори, топ треньори и футболисти към това, което към Лудогорец като клуб. Като се огледаме тук, може би ще намерим веднага отговора защо нивото на Лудогорец е толкова сериозно. Визирам условията, разбира се, и тренировъчната база, стадион. По-лесно ли се работи, когато имаш този комфорт? Ами истината е, че колкото по-нависоко ниво работиш, Лудогорец е много висока топка, много високо ниво, напрежението е огромно и разбира се, по никакъв начин не е лесно. Страни нещата изглеждат всичко компактно, наредено, но има и други негативи. Но относно базата, относно организацията, това е нивото, което трябва да го води един клуб, всеки един клуб от FBET Лига, и смятам, че по този начин ще вдигнем нивото на българския футбол. Във вашата работа към момента в Лудогорец ви се наложи да работите с различни треньори, чужденци, българи. Това как ви развива вас лично като треньор? 100% получавате допълнително съвети от всеки един, който е заставал начало на Лудогорец. Ами школата в Лудогорец е страхотна. Аз се забавлявам, научавам много, както казахте, много треньори. Тук най-добрите специалисти на всяко едно ниво, мога да го потвърда. Най-добрите футболисти, най-добрия медицински щаб, най-добрите треньори. Да, понякога нещата не се получават, защото има много фактори, но ние гоним най-доброто. Лудогорец, знаете слогана на Лудогорец, the best is yet to come, винаги търси нещо добро, по-добро, най-добро. Относно моето личностно израстване, не съм предполагал, че ще се задържа. Вече трета година съм в Лудогорец, но съм благодарен на всичките тези мои колеги, които споделиха знания. Удоволствие да се работи на едно топ професионално ниво и забавлявам на всеки един миг прекаран тук в клуба. Различни вратари също така. Как се работи, да кажем, с Серджио Пат, как се работи с Пламен Илиев, с Кахлина, с Слуга? Различни характери са, предполагаме, по-специфично. Ами истината е, че няма методика. Може би отстрани изглежда така, като че ли трябва да следваш някакъв пакет от упражнения. Аз лично гледам всеки един вратар индивидуално. Всеки има своите позитивни страни, силни качества, има неща, които трябва да подобрява, няма перфектен вратар. Освен всичко, смятам, че последните години промяната на вратарския пост стана изключително интензивна. Не знам дали вие или феновете, или дори много мои колеги успяват да могат да преценят за каква свръхподготовка иска един вратар. Трябва да е на топ ниво във всеки един момент. Смятам, че да работиш с различен тип вратари, трябва много индивидуален поглед. Напоследък назрява един такъв момент, една, не бих казал мода, но
аз отчитам, че вече не мога да индивидуално да обгръщам всичките тези компоненти, всички тези очаквания около вратаря и вече се налага да топ отборите налагат асистенти, дори някои от топ-клубовете вече има и трети треньор на вратарите. Не знам дали сте чували, дали сте запознати, но подготовката е много сериозна. Но аз смятам, че един треньор на вратарите повече трябва да седи зад кадър. Трябва да сме по-видими и по-активни, когато нещата не се получават, когато има грешки, някои пропуски в подготовката. Тогава трябва да сме по-видими, когато вратарите си вършат работа. Смятам, че трябва да сме по-кротки и пасивни. Има още какво да чуете от Здравко Здравков другата седмица, така че ще оставим тази част от интервюто с него за тогава. Иначе, за съжаление, Здравко Здравков остава последния български вратар, пазил на европейско първенство. Това се случи през 2004 година. Титуляр и срещу Дания, и срещу Швеция, и срещу Италия, злополучно загубени 3-2 от българския национален отбор. И тъй като се върнахме назад към историята, към последния човек, който е правил определено постижение в футбола, един от последните шампиони с ЦСКА, е тема на разговор в следващите няколко минути. Да започвам това интервю с малко по-нестандартен въпрос. Как да се обръщаме към теб? Направо да кажем така, хайде, представи ни се първо и след това ще започнем вече с сериозните въпроси. Аз съм Митко Атанасов Динев. Това е любопитно. А когато игра в чужбина, как се обръщаха към теб хора? Ти как се представяше? Нали знае, различна държава ми вики различно. Разбираш ли? В Гриция те ми вика Пантелидис Удоджи. Разбираш ли? И дали знаем, различно всекъде, но България се, за мен, аз съм българен по принцип и радвам да върна поне да си с моята отбор, където почна професионал, нали знаеш, и добре. Ти се чувстваш като българин? Не, че чувствам, аз съм българин. Добре, а защо реши пък да се върнеш в България и то е едно добре познато място за теб, каквото е Сандански и във Вихрен? От тук почна моя професионална кариера и казвам, че да върна тук, тук ми е къща, тук ми е у дома, по принцип, да казвам, и при баща ми, Коко Динев, защо не? И да върна тук, да играя с тях, се забавляваме, нали знаеш, работи да забавляваш, оттам пешели, така е. Той ли изигра най-сериозна роля, така да вземеш това решение да дойдеш много да играеш в България, и то вече е в третото ниво на българския футбол? За мен няма значение. Къде ниво? Аз обичам да бори, обичам да спечели, обичам да пише история. Аз съм първи от моето страт, който идва да те ми вика Митко. Да взема български имен, аз съм първи по принцип. Значи, защо не? Няма значение ниво. Футбол си е футбол. За мен, където играе, отбор, който играе за мен, най-голям отбор. Така съм расте и така се чувствам. Значи, може Барселона да идва да играем мач с тях, защото Барселона. Аз защитавам моят отбор до 90 минути тогава, който бие край. Това е така трябва. Сам каза, че може Барселона да дойде, пак ще я играеш. Обаче няма да дойде Барселона, ще дойде Левски в турнира за купата на България. Очаквате ли го вече този матч? За мен, аз ти казвам, Барселона, Реал Мадрид, Левски. За мен като тренировка всеки ден. Мачовете за мен като тренировка, защото аз тренирам 200%, не 100%. От тренировка си получаваш как го правиш. Значи аз вярвам, но другите така е. Ако не вярвам, аз няма да правя кариера. И затова за мен няма големи, няма малко. Всеки си е седно. Така е. Значи Левски, който иде да дойде, Людогорец или който, ще играем матч, ще играем футбол, ще забавляваме и да 90 минути ще видим резултат в уста. Играл си с ЦСКА, като бивши играч на ЦСКА, със сигурност този двубой срещу Левски така малко по-особен, няма как да е в друг начин. Аз да ти казвам на тебе, за мен няма значение. Няма значение. Искам само... Не, че съм 36 години сега, аз се чувствам като 16, значи искам да забавлявам. Искам да помогна футболистите, които имаме, от качества, от нещата, които има, да помогнем и да играеме. Да се успеем, не разбираш ли? Трябва да пишеме история пак, трябва да работиме. Ние не работиме за нас, ние работиме за деца. Ако дигнем отбор пак на втора лига,
децата ще спечели, защото не е за нас. Те пишеме история да остане за тях, те да се забавляват, те да почне от там, където спираме. И това, да. След Вихрен направи трансфер в ЦСКА, какви сте спомените пък от тези моменти, в които успя да станеш дори шампион на България? Да. Нали знае, аз обичам да спечелям за това. За това живеем. Трябва да спече, трябва да прави нещо. Трябва да отива нагоре. Ако има деца, трябва да покажи как твои деца да станеш най-добре. Значи за това, като отиваме сесика там, спечеляме шампион, оттам върви, нали? Оттам нагоре, така трябва. Трябва да расте. Така е. Ако направиш ново сравнение на българското първенство, защото ти след ЦСКА игра в доста лиги, игра в Гърция, в Румъния, в Норвегия дори игра, можеш ли да направиш едно сравнение на българския футбол спрямо другите лиги, в които участва? Различно, не знаеш. Норвежския футбол различно, гръцки, аз играх в Беларус също, Китай също. Е, различно. За мен българския футбол не е както е преди. Аз често казвам, истина си истина. По-ниско ли е нивото? Нивото е за мен, Людогорец за мен. Аз казвам на лице. Людогорец да вземе шампион в България 10 години, на мен ми е срамно. Все едно няма конкуренция, това е истина. Разбираш ли? Преди 10 години тук в България не знаеш кой да взема шампион. Левски си бори, ССКА си бори. Локомотив Пловдив. Славия бори някой път. Литес. Лафтес. Конкуренция има, нали? Футбол има. Децата искат да играе в футбол, децата искат да расте. И оттам идва нашия отбор. Защото оттам, където нивото е конкуренция има, оттам малки деца искат да играе, искат да бори, искат да стане известни, искат да стане нещо. Гледа за Стоичков, за Барбатов, за Стилианте, разбираш ли? Ма сега, на мен малко ми е, да чувам Людогорец 10 години да взема шампион. Аз нямам против, просто искам конкуренция. Съжаляваш ли, че напусна ЦСКА, след като направи успехи с този отбор? Аз правя успехи, взема шампион, взема суперкупа също и за мен ССКА си е ССКА. ССКА си е историски отбор. ССКА си е голям отбор за България. Ако ви навънка, ако искате да говори за български отбор, футбол, ССКА е Левски. По принцип, това е истина. Това е история в България за футбол. Значи, де тръгвал ССКА, свърши история оттам и почва някъде друго. Няма значение. Аз просто българин съм. Не съм футболист, който защитавам той. Където подписва, играе, защитаваш, аз съм с тях. Нали така? Аха. Може ли Митко Доджи да бъде тайното оръжие на Вихрен? Или, както ти каза, Митко Динев да бъде тайното оръжие на Вихрен в този двобой? Има бая футболист, който е... Може тайно от такавата. Има бая футболисти. Значи, да знаеш, 25 футболисти. Не само едно или две. Трябва заедно. Ако помогнем заедно, така се прави който има най-качество да се произвържа. Нали така? И трябва да помогнем заедно и да се спечелим. Така е. А променила ли се България за това време, в което те нямаш? Бая. Естествено, расте, нещата смени. Остаряваме малко, ма. Чувстваме свеж. До кога имаш сила да играеш футбол според теб? Когато ставам в леглото и ти чувам, ти слушам прък, малко къкло ми правиш, не де, нали знаеш? Като дава напред, каза, не де, брат, отива назад, тогава. Тогава ще ме. За сега да бягам още, защо не? Ще забавлявам още. Очевидно през годините, които си бил и в Европа в отборите си спазвал режим, тъй като на 36 години, каквото си говорим, не е много лесно да продължаваш да играеш в отбор. Брат, нали знаеш, ние сме... Аз да ти казвам, че по-стар, по-добре. The older the berry, the sweeter the juice. Нали знаеш, вино, най-стара вино, най-яко. Най-хубавото така... вино е старото, да, отлежалото. Това е. Значи, какво да казвам? Сега съм по-добре, защото... Мисляме бая сега. Али знаеш, стана играе толкова машовете, вече го знаеш, нещата вътре, ако гледаш, някои неща лесно за тебе. Защото ти вече има опит. Опит е опит. Не може да избягаш от опит. Значи, аз чувствам добре и се забавлявам доколко може.
какво би искал да кажеш на българската футболна общественост? Ти се завръщаш тук. Едно популярно има в близкото минало. Те не се чакай, защото аз върна. Трябва да чакай бая неща от мен, защото не е само футбол. Ще има много неща, които искам да покажа за моите любими България. Разбираш ли? България си е част от мен. Обичам държавата. Държавата ми дава бая. Значи аз никога ще върна гръб за България. От където иде в свят, аз ти викам така, чест, аз съм българин. Обичам нашите планина зелени. Българин да се наричам, първи радост за мен. Благодарности за последните минути на Митко Динев, на Киро Памуклийски, който разговаря с бившия шампион с ЦСКА и всъщност няколко истини от нигерец и за българския футбол и като цяло за начина, по който бихме могли да разсъждаваме. Започнахме предаването от Рим с бразилец, който говори на български. Продължихме с нигерец, който говори на български. Следващата среща е с нидерландец, който вероятно ще се нуждава още няколко месеца за проговори родния език, но сега се справя добре поне на терена. Става въпрос за Келен ван дер Кап. Какво сподели той? Келен, вече си почти година тук в София, в Левски. Как се справяш до този момент? Всичко наред ли е? Да, всичко е наред за сега. Страната ми харесва. Вижте, ноември е, а е слънчево. Това също ми допада. Изиграх доста големи мачове, доста хубави двубои. Има хубава атмосфера на почти всяка среща, така че всичко е добре. И тук имаме големи мачове, както в Нидерландия, когато Фейенорд и Аякс играят, както и другите големи отбори. Винаги е горещо на трибуните, но предполагам, че си горд и щастлив от факта, че игра и спечели купата през май срещу ЦСКА. Мисля, че това беше най-подходящия опонент, срещу който да спечелим в финала. Да спечелиш купата е едно, но да го направиш срещу ЦСКА е по-специално. Имаше много емоции, както и месеци след двубоя. Това беше и първият трофей, който аз печеля, както и който клуба печели от доста време насам, така че беше перфектно. От спортно-техническа гледна точка, кое е по-удобно за теб? Играта с трима централни защитници или с четирима бранители в линия? И двете. Знаете, аз съм от Нидерландия, а там почти всички тимове играят с четирима защитници. Почти цял живот съм играл с четирима в линия. Сега в Левски бе първия случай, в който играх с трима централни защитници. Но и това ми допада. Смятам, че съм централен бранител, който разполага с разнообразни качества. Не само едно или две по-специфични. Мога да играя и в двете системи. А най-хубаво е, когато съм на терена. За кратък период в кариерата си играл в Израел, но сега е първият случай, в който си в чужбина по-дълго време. Как ти се отразява това като млад футболист? По време на първата си година в чужбина научих доста неща, които пренесох и тук в Левски. През първия си престой направих някои промени, но сега не ми се налага да правя такива. Чувствам се добре, свикнах. Това не е нещо голямо за мен. Вече имам опит в тези неща. Тук се адаптирах доста бързо. Има доста нидерландци в българския шампионат. Познаваш ли някой от тях от преди, от родината ви? Поддържаш ли връзка с тях, например с тези от ЦСКА или Ботев Пловдив? Не ги познавам лично, но разбира се, част от тях са изиграли доста мачове в Еридивизии, така че знам имената им. Вратаря на Лудогорец, Серджио Пат. Познавам го малко, защото бях във втория тим на Крионинген, а той капитан на първия. Тренирали сме няколко пъти заедно, така че се познаваме. Говорейки за настоящата форма на Левски, резултатите не се получават винаги, въпреки че отбор играе добре. Според теб защо? В матча със Славия имахме ментален проблем. Не дадохме всичко от себе си, не бяхме достатъчно агресивни. Но след това показахме, че можем да правим тези неща. Да взимаме решения, да сме агресивни. Да, не вкарахме много попадения, но понякога се случва. Всеки топ отбор, дори в топ първенствата, Англия, Испания, Нидерландия, преминава през такива периоди с не най-добрите резултати. Ще ми се да поговорим за статичните положения. Като централен защитник, това е част от силните ти страни. Важи и за Хосе Кордоба и Сонко Сунберг. Левски отбора стане много корнери средно на матч в елита. Предполагам, искате да се възползвате повече, защото имате само две попадения от статични ситуации.
Със сигурност. В игровите ситуации, когато не се получава, нямаме късмет, дори когато сме един на един, то тогава статичните положения могат да бъдат оръжие. До сега не бележим достатъчно, имайки предвид качествата на футболистите, с които разполагаме, и начина по който те играят във въздуха. Трябва да бележим повече от статични положения. Беше споменал в интервю за медия в родината ти, че основното тук в играта в България е защита. Може би лично за теб това е добре? Имах предвид, че когато си централен защитник, трябва да си фокусирам първо върху защитните си действия и след това евентуално да разиграваш топка в крака. В Нидерландия е по-различно. Разбира се, когато си бранител, трябва да се защитаваш, но се набляга повече на играта с топка в крака и след това да се защитаваш. Да, работи се и върху двете. Тук обаче трябва да си сигурен, че си свършил работата си в защита на 100% и след това идва всичко останало. Със сигурност знаеш какво направиха феновете на Левски, за да спасят клуба в последните месеци. Предполагам, че чувството е специално, когато излизаш от тунела и играеш пред доста публика в доста мачове. Мисля, че когато тук има 10 000 души на стадиона, се усещат като 15-20 000. Това е нещо специално. Това не се случва във всяка страна. С това не се свиква. То винаги вдига адреналина ти. Може би понякога в България наблягаме твърде много на физически аспект в подготовката. Мислиш ли, че може да се погледне и малко повече към модерните технологии в футбола? Да, технологиите помагат. Не трябва те да превземат всичко, но в малките детайли са полезни. Например, да гледаш и анализираш собствените си мачове. Някои технологии помагат, но не трябва те да са над всичко. Какво е желанието ти в оставащите мачове до края на годината? Трябва да спечелим всички двубои. Ние сме Левски. Трябва винаги да печелим, без значение от терена, времето и другите обстоятелства. Трябва да печелим, след това да си починем, да анализираме сезона. През лятото нямахме много време за почивка. Сега паузата ще е по-дълга. Ще прегледаме какво сме постигнали и ще се подготвим за това, което ни очаква. Вече не прилича чак толкова много на Върджил ван Дайк, Келен ван дер Кап. Както стана въпрос и в интервюто на Георги Славчев, той има опит в Израел. Всъщност това е първата държава, в която играе. Централен защитник, дебютирал за първи път в чужбина в Израел. Абсолютно същата е съдбата на днешния рожденник Пламен Гълбов, който празнува днес със своята 27-ма годишнина. Честито на Пламен. Пожелавам много успехи в следващите два мача на българския национален отбор, защото той е част от селекцията на Младен Кръстаич, както беше и в сблъсъците с Гибралтар и със Северна Македония, които бяха спечелени. Срещахме се с него преди няколко дни, но излъчваме интервюто точно на рождения му ден. Едно нещо не мога да се оплача, че няма студ. Тук е постоянно лято, даже днес преди малко погледнах е 28 градуса. В неговата книга, наричайте ме Стан, той описва много трудните си първи седмици в Шотландия. Описва случка, в която има самолетен билет на прибиране към България, без всъщност от клуба да знаят това. И Стилян тръгва към летището. Човек от клуба буквално от аерогарата го връща и го убеждава да остане. Там нататък всички знаем какво се случи. Имал ли си подобен момент, в който си казвал не край, просто искам да се прибера в България и да приключим ситуацията? Моя случай беше такъв. Беше януари месец, бяхме на подготовка с ЦСКА в Турция. И тогава се случи всичко за ден или два и аз трябваше да събера багажа. Багажа ми беше 5 чифта гащи, чорапи, имах просто някакъв късмет, си бях взел някакви дънки и тениска и едни обувки. И хванах самолета, пристигнах в Израел и бях настанен в хотел. В който хотел аз трябваше да остана 2 седмици, но през тези 2 седмици не бях 2 седмици само с тези дрехи, но порядъка на 1 седмица носех само тези дрехи. Една тениска, едни обувки и едни дънки. И чакам, от втория трети ден почвам да им обяснявам хора. Нали? Имам нужда от дрехи, имам нужда от кола, да си купя дрехи или да ги изпера. И те, да, няма проблем, можеш да използваш пералнята на отбора. Аз казах, добре, ще използвам. И на следващия ден отивам на базата. Да, отивам на базата
и нали, се обличам се, слагам си тренировъчните дрехи, нося дрехите на домакина, който съответно имаше доста работа. И така давам му дрехите, му казвам, нали, кога ще мога да си ги взема? Ами утре. Аз, как утре, аз нямам с какво да се прибера, това са ми само дрехите. Как така, ти не си ли си взял дрехи? Еми не, по принцип имам дрехи, но те са на стария ми отбор, не мисля, че ще бъде много удачно да ги нося в града. И те, ами съжалявам, няма как. И така бях, нали, бях в един момент, в който така се чувствах доста зле сам, в нова държава, с нова култура и само с една тениска, едни дънки, едни обувки. Личи си в момента, че тази криза е отминала, но Израел спрямо България, кое там е много по-хубаво в футболно отношение и кое е много по-зле спрямо българското първенство най-вече? На първо място ще кажа стадионите. Стадионите са им наистина прекрасни. Направили се така, че давам за пример Хайфа. Те са, там са два отбора, Макаби Хайфа и АПЛ Хайфа. Те имат един много хубав стадион. Двата отбора се играят на този стадион, както си едно в Италия, нали? Има такива примери. Както и в Тел Авив също, АПЛ Тел Авив, Макаби Тел Авив, те също играят на един стадион, техния стадион също е прекрасен. И така са си го направили доста, доста хитро. Хората са се съобразили, че просто явно няма как да се случи да направят на всеки отбор по един стадион и са си казали, ще направим един хубав стадион и ще го ползват два отбора. След това феновите им са наистина прекрасни. На всеки един матч няма как да не играеш пред по-малко 10 000 човека. Даже в нашия град, на наши матчове така не присъстват от 10 000 човека. Не коментирам за големите, нали, отбори, така те са винаги 30-40 хиляди. И винаги има едно уважение, хората си сядат, както съм гледал в Англия, така феновете се смесват, няма проблеми, няма дразги, няма обиди по футболисти, и даже като приключи матча, загубил, победил, хората поздравяват, радват се. И там направи много хубаво впечатление. И така, не на последно място, нали, като... Това със сигурност е част от обяснението, но по кое път в България е много по-хубаво, освен че си вкъщи? Наистина, аз най-много ме липсва така топлината в съблекалната, която имахме преди в ЦСКА, колектива най-вече, защото тук така, нали, Израел е малка държава, която всеки... На никой не му представлява проблем да пътува примерно 30 минути или 1 час от, от града, в който живее, до където трябва да дойде на тренировка. И така всеки като свърши тренировка, бърза да тръгне, да хване трафика, да се прибере, докато в България ми харесва това, всички оставаме, говорим си, дали ще събереме с някой от момчета или с жените, ще лезем някъде на вечеря. И това ми липса, липса ми тази наша балканска черта, така да го кажем, да се съберем, така да си поговорим малко, дали след тренировка, дали след матч някъде да излеземе. И може би това ми липсва много, което пък аз съм благодарен за това, че семейството ми е тук и че не съм сам и така по някакъв начин успявам да го запълня. Сигурен съм, че и ЦСКА те липсва и съм още по-сигурен, че следиш какво става в отбора в момента. Как виждаш тима при Саши Ирич? Да, следя ги когато мога, когато не се съвпадат моите мачове с техните. Мисля, че отбора върви прекрасно, вижда се с тези победи, които имат и с тази игра, която показва, даже срещу Лудогорец. Направиха един невероятен матч, въпреки резултата. След това тази победа срещу Ботев-Пловдив, която за мен е чисто шампионска, 1-0 срещу един невероятен отбор на Ботев-Пловдив. И така затвърдиха това постоянство, което с тази победа. Последната срещу Ботев-Враца. И аз го казах, мисля, че и преди. Радвам се, че така се използват всички футболисти в отбора, които са налични. И мисля, че отбора върви в една възходяща линия и се надявам силно тази година да завършат с трофей. Хубави думи за край на това интервю и пожелаваме на Пламен Гългов и на всеки български футболист участие на европейско и на световно първенство, защото до Еврошемпионата в Германия ще са отминали 20 години, откакто за последно гледахме България на голям форум.
твърде голям период за която и да е държава и за футболните фенове в нея, но сигурност какво ще гледаме утре. Преди кръга в 20 часа, когато Георги Славчев ще бъде домакин за вас в това студио и не само в утрешния ден, ами цялостно в кръга. В предаването ще видим Максим Ковалев от Пирин преди матча с ЦСКА 1948. По-рано тези два отбора записаха равенство през сезона. Битка на полузащитници край терена става въпрос за Станислав Генчев срещу Саши Илич, но вече като треньори, а не като футболисти. Битката между Пловдив и Враца за Ботевската чест, смъртоносният дуел между Септември срещу Хебър, защото и двата отбора имат нужда от точки, както и съперничеството между Илян Илиев и Златомир Загорчич, които между 1998 година и 2000-та са заедно част от националния отбор на България, така че ще бъде интересно да ги видим още един път като треньори. Въобще и кръга обещава да бъде интересен. Има още много футбол от световното първенство в Катар, така че благодарности от мен за целия екип, който реализира това предаване. А на вас приятна вечер!